И здравейте, аз съм Dark04 и снимам клип, първия ми клип, в който ще обясня на какво ще снимам. Значи, ще има линкове за фейсбука ми, за фейсбука на приятеля ми, който в момента отсъства. Ще има, за неговия скайп също, скайп фейсбук и за моя скайп фейсбук. Включително на Майнкрафт ще снимам най-много. Ще снимам на модове, на хакове и на такива текчър пак как да сложиме. Снимам как да хакнем компа на приятел с пряк път, без пряк, как да хакнем скайп на приятел или фейсбук. Ще снимам с бандикам, надявам се да ни лаги клипа. Надявам се да ви харесва, да харесвате, да сабскрайбвате, да снимам още. Разбира се, тази снимка няма да ми... Това, защото ми е временен компютър. По-нататък ще ми купуват седмица. И ще снимам също така на CS и на други рандом игри. Искам в таковата, в линка да пишете или във фейсбука на какви игри да снимам. Разбира се, като ще ви пиша във фейсбук кога ще си купувам нов комп. И тогава ще снимам, разбира се, някои игри. В момента може да снимам само на Майнкрафт и на CS. Смятам това да е за клипа. Гледайте го, харесвайте, сабскрайбвайте и дайте положителен вод за клипа, за да мога да снимам на други неща. Смятам утре да снимам на Майнкрафт. Моя приятел снима влогове. В понеделник ще има. Тоест, то понеделник дет идва. Аз съм Dark04, той е и Семзи. А пък другия ни приятел във влоговете е Феликс. С него ще снимаме само в училище. Добре, смятам това да е за клипа. Аз бях Dark04. Вие бяхте моите хора. И